Адама Груп в партньорство с Агрокемикъл представи на шестия семинар на НАС по впечатляващ начин иновациите, които променят земеделието в световен мащаб. Иновациите, които вкарват в него последните постижения в опазването на културите, околната среда и в комуникацията между фермерите и научната експертиза. Новите предложения на Адама Груп и през 2017 година ще достигнат до нас благодарение на всеотдайния екип на Агрокемикъл, защото, както обичат да казват тук, заедно можем повече. Конкретните ползи от новите продукти, като хербицида в царевица Сулкотрек, фунгицида в житни Бампер Супер и другите високоефективни продукти за растителна защита, се видяха на много полета през тази година. Още по-ясно ще стане и през 2017 година, защото големите зърнопроизводители ги предпочитат. Благодаря за поканата на Асоциацията, на Националната асоциация на зърнопроизводителите в България. Ние участваме 6 поредни години с презентация на техния форум. Благодаря и им пожелавам много успехи. Техните успехи са наши успехи. Много ни се иска да продължим да растем заедно. Как опитахме се да се справим с тежката задача, която ни беше поставена за тема на презентацията. Част от това, което се нарича иновация, е в момента зад гърба ми. Това са част от най-новите ни продукти. Благодарение на тях и на още няколко, които очакваме сега, в 2017 и 2018 година, са причина за положителните цифри, за цифрите на успеха, който имаме на пазара в България. 2016 година е поредната успешна година за компанията, за разлика от тенденцията за връщане назад на пазара. Тя е явна. Проучвания на различни компании показват връщане между 2 и 8% в последните две години на основните ни конкуренти, не само на българския пазар, а като цяло на европейския. Тук в България ние сме с проценти нагоре. Тенденцията е обратна. Както казах, това се дължи на първо място на новите продукти, които влезнаха в последните две години, продукти на Адама Груп, и на инвестициите в дистрибуция, които не спираме да правиме в Агрокемикъл. Очакваме още по-добри резултати. Имаме няколко нови продукта, които ще бъдат на пазара в 2017 и 2018. Имаме хербицид за царевица, много сериозен. Почва ранна вегетация, имаме уникална формулация фунгицид, струбилурин съдържащ фунгицид за пшеница, царевица и рапица и редица други култури. Разчитаме на тях за подобряване на резултатите. Това са единият, се казва Сулкотрек. Той вече е регистриран в почти цяла Европа. А фунгицида е с много модерна формулация, суспензия капсули. Той съдържа най-добрия струбилурин, азоксиструбин и висока концентрация на тебоконазол, един от най-хубавите триазоли. Търговската марка, с която ще влезе на пазара следващата година, Кустодия, казва се Кустодия. На всички наши партньори, настоящи и потенциални, пожелаваме им да имат на първо място здрав разум, докато правят бизнеса си, да са здрави и да вадят хляба на България дълги години.